България допусна грешка. Не грешчица, да, а грешка. Видяхме. И аз ви казах още в самото начало. Ето, тук се получават понякога недоразуменията между публиката и нали, прави чест на Стефи, че успя толкова добре да отиграе грешката, че да не се види, но съдиите да, няма как да не я видят. Дори бих казал, много силна и висока оценка получи България. Поздравявам украинския отбор, защото наистина са силни, изиграха съчетанието си много добре. А сега да видим състава на Италия, състава последен на Италия. В този финал. Да. Но отново имаме медал. При всички случаи ще имаме медал. Италянките ще покажат с какъв цвят ще е нашия медал. Че на финалите днес съдействат неутрални съдии, което означава, че отборите, които участват в финалите, нямат съдия. Тоест няма нито италиански съдия, нито български, нито украински. А това са съдии на държави, които нямат участници в финалите. И това е много коректно. И това, което искам да кажа, е, че съдийството с фрапантни и малки изключения, които не са система, показва също така сериозно подобряване в оценките и това коментират и споделят нашите треньори, когато се връщат от състезанията. Пък и самата аз наблюдавам какво се случва в последните години на световните първенства. И това пак се дължи на тази засилена конкуренция в света на художествената гимнастика. И нашето съчетание е много по-силно, но, както казах, грешката, която допуснахме, може така да ни нареди малко по-назад на стълбичката. Изключително силно участие тук на Световната купа в София, другият уикенд. Участват на Световната купа в Ташкент, третата за сезона, предстои четвърта, за още една седмица. А тук в вип-ложата в арена Армеец има интересни гости, току-що дойде и Кобрат Пулев. Димитър Барбатов пък е кавалер на Световната купа. За първи път няма талисман турнира. Да, за първи път кавалер. Имаме талисман. Използвам случая да благодаря на Димитър Барбатов, който изключително се така се отзова на нашата покана. Толкова, каза Илияна вчера, беше толкова впечатлен, толкова развълнуван. Вика, не знам как издържате, как гледате, а тези умни ще казват, толкова е вълнуващо. Аз за първи път съм тука. Каза ми, ще дойде и утре ще гледам и наистина днес е тук от самото начало. С голям интерес наблюдава. Наблюдава. Просто използвам случая да му благодаря, да изкажа своето възхищение на човекът и на футболистът Димитър Барбатов. И на... Който застане зад вашата инициатива за възстановителния център. За възстановителния център със своята фондация. Така че и на Кобрат Пулев, на всички, които дойдоха, така познати, любими лица на българите, които показаха изключително уважение и така подкрепа на българската художествена гимнастика. Благодаря им на всички, наистина. И понеже трябва да сляза долу, да, искам да ви благодаря и да благодаря на всички още веднъж, които са тук в залата, които дойдоха да подкрепят, на всички вас, които сте пред телевизионните екрани и знам, че обичате истински нашите момичета, подкрепяте ги, не спирайте да ги подкрепяте, не спирайте да ни вярвате, пък дори и да правиме грешки, дори не винаги да можем да взимаме златните медали. Искам да знаете, че тези момичета и тези треньори дават най-доброто от себе си. Работят много, искат много, искат винаги много да ви зарадват и се надявам, че и в бъдеще ще го правиме. Благодаря ви, да са живи и здрави всички. Госпожо Раева, аз искам да ви благодаря за коментара, за това, че бяхте тук, за това, че предавате по великолепен начин вашата любов към художествената гимнастика, към българската публика, на треньорите, на гимнастичките. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря.